Махнат ръка в бренката. Продължаваме. Айде сега, че... Не само на едно место, лови на много места. Ето, даже ще разбъркваме. Така. Разбъркваме. Да изравним ли вече? Айде вече изравним. Така. А сега ще се обаждаме ли? Да. Четем. Ангел Вушков. Телефона? Някакъв телефон, дайте ми Телефонът завършва на 332. Град... Враца. Кога ще му се обаждате? Сега. Къде се сложиш телефон? За участие плащате ли? Ай, тук има сладки бомбонки. Него лето харесни. Много си комесиална, това къде го зор, вече. Само за пари. Аз не мога да трябва да е. Пак 9-3. Човека не си е платил телефона си. Ма може да го търси. 9-3-9-3-3-2. Ангел? Ангел Вушков. Ша ли е това? Ша ми прилича. Ша. По-добре това, отколкото... Извинявам. Не знаех ли? Ало? Здравейте. Ангел Вушков търся. Здравейте, казвам се Стефка Ангелова от Книжарници. Приятели ви се обаждам. Току-що изтеглихме нашата томбола, в която и вие сте участвали в книжарницата ни във Враца и вие сте нашия победител. Вие спечелихте... Да, наистина е така. Държа в ръцете си вашата касова бележка. Вие спечелихте Kindle Fire HDX таблет и четец. Не знам дали обичате да четете електронни книги или предпочитате да са хартиени. Да? Дъщеря. Това значи нейният късмет на дъщеря ви. Браво! Чудесно! Много се радвам за вас. Да, ще ви се обадим по-късно да се разберем как да ви го доставим. Да. Добре. Добре. Всичко хубаво. И повече книги да купувам. Била с дъщеря си, която учи в Холандия. Това е нейната касова бележка. Тя му е дала да участва с нея. Браво. Браво. А за колко е пазарувал?